Правим, разбира се, темата за така наречената епиклеза или епиклисис. Друга една изненада на западните, които в Цариград установили, че както те казват маловерните православни, те не казват православни, разбира се, те казват маловерните източни, не им стига на тях, не им стигат словата на нашия Господ, който казва това е мое тяло, това е моя кръв и прочее, а на всичко отгоре седат и след тези слова се молят какво? Допълнителна гаранция искат, някаква полица, че това са истинските дарове. Разбира се, Марк Ефески ги е направил на каквото трябва. До степен такава, че те през 20 век просто се отказаха от тези твърдения, откривайки в собствената си литургична практика епиклисата, но разбита на други места в самата служба. Накратко, въпреки съпротивата на Марк Ефески, между другото, тук е една много интересна подробност. Има един текст, който сърдечно ви препоръчва много на всякакви езици, освен на български, включително на руски. Това е текста на Силвестър Сиропул, хрониста на събора. Византийския хронист на събора, той е секретар на императора. Той, така се каже, всяка дума е чул, защото и най-тайните думи са минали през него. И той на две места показва, че император е свикал говорителите на православните, скръцнали ми с зъби, и им е казал да не чуя една дума за енергията. Никакви енергии. Защото само ще разводните тук целият дебат и ще отидем на кино. Сега като четете Марк Ефески, той спазва обещанието при температура, не използва думата енергия или поне много рядко е използва. Елате да видите дали не става дума за това и как става дума. Големия майстор си е голям майстор и той ще мине и престои. Както идея, накрая се стига до подписване. И част от делегацията просто е избягала, офейкала е по-рано за Константинопол, сакън да не подпише. И единствено Марк Ефески отказва, отива в залата и казва, не, няма да подпиша, и се фръцва и се прибега. Разказва, това е легенда, нямаме документ за тази работа, че когато папа Евгений IV му носят подписаните документи, император, там всички са подписали, патриарха разбира се не, защото се е спомнил, и той пита Марк подписа ли, те му казват Марк не подписа, той казва, значи смятайте, че нищо не сме свършили. Горе-долу така и става. Не щеш ли, разбира се, Марк Ефески е репресиран след завръщането си в Византия. Той е ефески митрополит, който не си е виждал митрополията преди да тръгне за Италия, но след това има удоволствие много дълго време да ѝ се наслаждава, защото никой не му дава никаква възможност да дойде в Константинопол. Освен това има едно заточение по островите и изобщо тормоза е много сериозен, но Марк не се предава. Той води тази антиунионистка партия в църквата и тя не е само в църквата, тя е и в обществото. Обаче Марк заболява. Марк заболява от рак. Това е едно дълго, мъчително, продължително боледуване и в един момент той усеща, че края му наближава. Той е в налегло вече, неподвижен и прочее. И той казва да съберат всичките моите ученици около мен и имам нещо да им кажа. Учениците се събират и за голям наш късмет един от тях е стенограф и скрибуц не е стенографирал дума по дума това, което там се е случило. Марк чете две слова, но аз сега към едното само ще се обърна. Той се обръща към Георги Схолар. Георги Схолар, може би най-големият философ на византийското време. Георги Схолар е пряк философски ученик на Марк. И заедно с това е негов духовен син. Заедно с това. Те се философски малко имат и ни търкане около плитон, защото Марк някак си все още има сантименти към своя стар учител, път Георги няма никакви към него. Но много по-големи са техни църковно-политически търкания. Защото Георги Схолар по време на събора е държавен секретар. И като държавен секретар той изпълнява нарежданията на властта, на императора, само дето е избягал 5 дена по-рано, за да не подпише. И той казва, сега ще го резюмирам, разбира се, на своите ученици, нашия Георги е голяма магаря и извърши една голяма свирия от магарии, но ако искаме нашата работа да продължи, ако искаме нашето дело да спечели, той трябва да поведе партията след нея. Обръща към него като духовен отец. Дума няма за философията. В отговора на Георги също никаква дума няма за философията. Той като духовен син приема този дълг. И как го поема? Всеки от вас, който познава времето около падането на Константинопол, знае кой е монаха Геннадий, защото той си и постригва, за да поеме тая работа, и кой е патриарх Геннадий II. Мартин Лутер нищо не е ковал никъде.
честна дума. Никакви пирони не е използвал за своето писмо или своите тези си, но Геннадий е използвал един пирон. Когато на Рождество се прави една литургия с Света София, в Света София, с император, с патриарха, тогашния мамас, с той и с оне, с всичкото му там филиокве на всички езици, за които може да се сетите, на гръцки и на латински, монах Геннадий написва едно протестно писмо, заковава от външната страна килията си и заключва вътре в килията. Когато идва Мехмед II и той иска да вкара ред в държавата и пита, кажете ми някой папас, който така става за тази работа, те му препоръчват тъкмо Геннадий. Геннадий става патриарх и той успява да издейства и много големи привилегии, трябва да признаем, на Константинополската църква, които криво-ляво съхраняват по време на Османската империя, във всеки случай, почти до края. Така че влиянието на Свети Марк Ефески, делото на Свети Марк Ефески, текстовете на Свети Марк Ефески са един изключителен учебник, поне не стана дума, по догматическо богословие. Разбира се, не по всички теми на догматическото богословие, а по тези, които той е трябвало да говори на събора. И книгата на Пагодиан е прекрасна в това отношение, че тя успява да ни опише нещата около тези текстове, тяхната поява, с кого се спори, за какво се спори, какви са били мненията, срещу които той излиза или с които той съгласява и така нататък. И да видите неговите аргументационни техники, както е, например, с огромно удоволствие цитира Тома от Аквино, за да натрие носа тъкмо на католическата делегация, с определен цитат. И така нататък, и така нататък. Смятам, че тази книга е изключително ценна. Аз като редактор от време на време просто се первах по ръката, защото ми идеше да поправя на едно или друго място. Има неща, отделно, малки неща, които Пагодин просто не има откъде да знае в неговото време. И не са съвсем точни. Но съм си бил ръката успешно, защото аз не ги промених. Оставих както са про него. Грамотният читател ще се усети, а другия, който се учи, не е това най-важно, това са детайли. Въпросът е, че една книга, която е вече на... колко станаха? 55-6 години. А в днешно време може да се окаже ефективен учебник за грамотно православие, за което всъщност ние всички апелираме. Благодаря.